Здравейте хора, това е едно кратко видео, което ще кажа малко за конкурса ми за интро. Казах, че ще има такъв. Качил съм моето интро, което е. Ще има 5 победители. Как да се запишете ли? Пишете коментар под този клип, който съм качил интрото, или този, който сега говоря. Пишете искам интро. После, значи сега заминавам на лагер, някак да мога да кача, значи следващата седмица, понеделник, е крайния срок. До тогава може да пишете коментар, само по един коментар на профила, защото няма смисъл да спамите. И ще кача клип как ги избирам, защото да няма сърдити. Искам да кажа само че няма приятели, няма и чужди. Всичко ще е рандом избирането. Затова, че приятелите ми да не се сърдят, нали, че някои не са избрани. Но това е, аз не мога да направя на 900 човека интрота. Сега някой ще каже, да, много е лесно ги правиш, има начин. Да, има начин. Но след като кажа на победителите, след като, нали, свърши турнира, ще направя урок, който ще има всички линкове към програмата, към всичко необходимо за сега, няма да казвам повече работи. Това мисля, че беше. Пишете коментари, ако има нещо ме питайте на лично и ще ви отговоря. Това беше от мен.